отивам да ми върнат книжката и пускам цял албум днес. Искайте ми палци да стане, понеже утре е събота и Кат не работи, отивам един ден по-рано. Надеждата ми се засили максимално, когато видях, че номерчето на бележката ми е възможно най-късметлийското ми число. И след това всичката ми надежда умря, когато ми казаха, че съм изтеглила бележка за грешното гише. От 9 до 12 какво тегля от машината? Много ви благодаря. Казаха 6 месеца, обаче се пада 6, което е събота и утре е събота и исках да видя дали има шанс да я получа днеска. Значи понеделник да дойдат. А те ми казаха юни месец. Полицайите още на момента. 6 месеца. Тоест има още един месец. Да, на седмица. Лишо пак ще реве в TikTok. Като ми взеха книжката януари месец, казаха, ще я върнем на 6.6 и това ми е останало в главата още от тогава. Защо не си сметнах нещата сама? Защо им вярвам? Не мога да смята! Направих същата глупост, която направих, за да ми вземат книжката. И понеже